Уважаеми господин министър Дянков, госпожо Фандъкова, ваше превъзходителство господин Уорлик и на организаторите госпожо Стойчева, госпожо Безуханова, скъпи гости, и нека да се обърна към вас последния начин, скъпи колеги менеджери. Изключително ми е приятно да бъда днес в такава среда, където има толкова млади хора, бъдещите бизнес лидери и управленци на България. Тази атмосфера винаги ме е зареждала с много положителна енергия, много ентусиазъм, защото само вие, младите и талантливи хора, имате този заряд и го носите. Нека да кажа две думи за предприемачеството, да дам един пример. Двама млади предприемачи, студенти от Станфордския университет, решават през далечната 1939 година на миналия век да стартират свой бизнес. Тогава те започват с капитал от $500 в един гараж. Това са Бил Хюлет и Дейв Пакърт. Не е за вярване. До днешната HP, която е най-голямата IT компания в света, стартира като стартап компания. Така че аз съм убеден, че тук сред нас са бъдещите Бил Хюлет или Дейв Пакърт, или даже Бил Гейтс, или Стив Джобс, или Лари Елисън. Този предприемачески дух накара Хюлет Пакърт преди повече от 20 години да започне стратегическо партньорство с Junior Achievement Young Enterprise Europe. И тогава до днес това партньорство върви, имаме много големи проекти съвместно с вас и младите хора. В България ние също подкрепихме Junior Achievement още преди повече от десетилетие и сега сме изключително доволни да видиме, че тази млада и вече огромна организация свободно върви по своя път. Няма да говоря повече. Това, което искам само да кажа, че с огромно удоволствие ще предоставиме днес аз и моите колеги управлението на Хюлет Пакърт на HP в България на вас. Не защото искаме да си почиваме днеска, а защото знаеме, че днешните титуляри, ние, от нас зависи да ви помогнем, да ви окоръжим, да ви предадем нашите знания и умения, така че утре ние да бъдем горди от вашите успехи. Пожелавам ви, скъпи колеги, млади менеджери, на добър час. Забавлявайте се пред днешния ден. Благодаря ви.